виж как да не беше лапчето. Христо Ботев. Давай не. Давай не. Ама няма да ви я дам. Що? Защото... Знаете ли, ние сме ученици от Христо Ботев в първи клас ли? Да. Ами, вие деца имате ли някакви лични документи? Аз нямам. Какво да правим сега? О, сетих се. Ето в ръката ми стои, пък аз съм забравила да ви го покажа. Какво беше това? Нашия дневник, Пейо. Тук са написани нашите имена и на класа и моето име също, така че може ли вече да ни дадеш почивка? Не. Защо? Какво трябва да направим? Да се подпише някакъв. Има ли нещо вътре?
това е диско, бе, чайка. Така, я да видим сега какво има тук, какво има на левшето. Какво са това? Букви. Обаче буквите са ни написали едно писмо и пише, Мите, обърни се към мен. Помощ, деца! Ние сме буквите от българската азбука. Спешно трябва да се преселим от букварчето в читанката, но баба Яга плени читанката и я затвори в замък за 9 планини в десета, за 9 морета в десето, защото казва, че вие не сте готови да я получите. Моля ви, деца, помогнете да спасим читанката. Разбрахте ли какво искат буквите? Искам да им помогнем и като им покажем, че ние можем да четем, да пишем и да пеем. Точно така. Сега. Тръгва спира без умора, по маршрута си минава, но не вижда доста хора, почне да закъснява. Що е то? Погледни си в неговите двамка, като дезнаци същи. Виж това стъкло в рамка, почти на всички къщи. Силно. Огледало. Така. Направиш ли беля голяма, в училище или пък в къщи, не те и очаква после мама сърдито да се мръщи и да си затвори очите и тя ще ти издърпа ушите. Грижовен и неуморим е той дори когато спим. Будува и работи песен, през зима, пролет, лято, есен. И тряскани с метален глас, сутрин стълнали стени за в час. Какъв неотстъпчив, мимизик и съд точният Соня. Будилник. Симпатичен мъж, чик-чирик, се реди се да представа, даже отива е тук, да отида на юга. Да. Не има още една. Има пеня. Canta, creativo.
Какво се получи? Първата колонка. Прочетете. Буквар. Не. България. Българи. До края прочетете. България. Браво. Сега отиваме там на другата колония. Коя е липсващата буква? Срещи. Можеш ли да напишеш? Ай, много да дигнат. Свещ. Не можеш, Дая. Зебра. Камеля, мирете назад. Груша. Гъба. Дайте долу на рибата. Риба. Ряпа. Не, Снимаш ли, Ванчо? сядате на пейката. Сядате на пейката. Камелия, Настя и Яко ще изпълнят пейката Митковия сън.
нея пазете. Аз Читанка се наричам и децата най-обичам. Мили деца, безкрайно се радвам, че съм при вас. Вярвам, че с любов ще разгледате моите страници. За да прочетете, трябва книжки да четете. Който има бележка, да отиде отпред и да се нареди. Why
Ако искаш да играем на ница, ако искаш да играем на ница, виждаш ти ще казва, ти ще дома, бачка нашата да играем на това. Ако искаш да играем на ница, ако искаш да играем на ница,